Здравейте! Аз съм доктор Димитрова от Detox Center, лекар-гастроентеролог и специализант по хранене и диететика. В днешното видео искам да си поговорим за дебелото черво и по-конкретно за колон-хидротерапията. Дебелото черво е орган, за който рядко говорим, като цяло доста често с някакъв дискомфорт или срам, но всъщност неговата роля е изключително голяма и то не само за храносмилането, но за общо състояние на организма, за енергията, за имунитета, за състоянието на кожата ни. Всичко това може да ви звучи нелогично, но повярвайте ми, има връзка. Днешното видео ще започна с как работи дебелото черво, анатомия и физиология, защото това е основата на всяко нещо. След което ще си поговорим за колон-хидротерапията, всъщност какво представлява, каква е апаратурата, която използваме, как протича самата терапия, какви са и показанията, съответно противопоказанията, ефектите, които можем да очакваме след процедурата и накрая ще отговоря на най-често задаваните въпроси от нашите пациенти и ще адресирам някои от митовете. Започваме с анатомия. Дебелото черво е с дължина около 1,5 м, при някои хора и повече, като започваме от илиоцекална клапа, която всъщност е границата между тънкото и дебелото черво, след което то преминава в сляпо черво или така наречения цекум, тръгва нагоре като рамка, която обхожда цялата коремна кухина с възходящо черво или колон асценденс, напречното черво колон трансверзум, нисходящо черво колон десценденс, след което се продължава в сигма, ректум и накрая анус. Като има две основни характеристики, които различават дебелото черво от тънкото, примерно, като това са хаустрите и тениите. Какво представляват? Хаустрите всъщност са като турбовидни разширения от вътрешната страна на червото, като се образуват такива малки камери, където чревното съдържимо остава известно време. Там се всмукват допълнително вода и соли от чревното съдържимо. Става ферментацията от микробиома на червата и образуването на изпражненията. Тениите, така наречени, всъщност представляват мускулни ленти, които са разположени по външната страна на дебелото черво, те са 3 на брой, и придават характерния сегментен вид на дебелото черво. Движенията на дебелото черво или перисталтиката има два вида. Едната е сегментация, при което става разместване на чревното съдържимо за по-добро усвояване и приемане на вода и на соли. И другите са така наречените маса перисталтични вълни, които съответно избутват чревното съдържимо по посока на ректума. Функциите на дебелото черво, тук се завършва вече окончателната абсорбция на вода и на соли от чревното съдържимо. Това поддържа съответно водният и електролитният баланс на тялото. Тук се намира чревната микрофлора или микробиом, който е от изключително голямо значение. За него ще говорим в друго видео. Също така има изключително важна функция за имунната ни защита, за изхвърляне на отпадните вещества и за синтез на някои витамини, например на витамин К, витамини от групата на Б. Когато при промяна в начина на живот, при повишен стрес, при нарушения в храненето, при засядане или застоял начин на живот, с липса на движение, съответно перисталтиката на дебелото черво се забавя. Оттам в тези хаустри се задържа чревното съдържимо, то ферментира допълнително, това води до образуване на газове, до подуване на корема, до запек и всички тези оплаквания ние реално можем да подпомогнем с колон-хидротерапията. Колон-хидротерапията е една съвременна, щадяща и контролирана терапия, с която без медикаменти, без допълнителни химични вещества, по естествен механизъм подпомагаме очистването на дебелото черво и съответно това има голямо значение за общата детоксикация на организма. Апаратурата, която използваме при нас в Detox Center е съответно на Херман апарат Ебал, серия Колон Хидромат Комфорт. Като това ни осигурява една автоматична вентилация, една дезинфекция, контрол на водния дебит и на температурата, също така възможност за добавяне на пробиотици или други вещества след почистването. Като тук имаме трите основни стълба, на които най-много държим. Тоест на първо място естествено безопасност, на второ хигиена и на трето комфорт за нашите пациенти. Как протича самата терапия?
С специален накрайник навлизаме през ректума, където вкарваме допълнително пречистена дезинфекцирана вода, която пред много ниско налягане навлиза и в цялото дебело черво. След което има един етап, който има задържка на водата и следващото и изтичане, като това става в една напълно затворена система. Тоест през един накрайник имаме съответно вкарването и изкарването на отпадните продукти. Това дава един комфорт на пациента, няма миризми, няма изтичане, няма нужда от ходене допълнително до тоалетната. Също така апарата ни дава спокойствие, тъй като налягането, под което се вкарва водата, е изключително ниско. То е контролирано по време на цялата терапия. През цялото време сте под контрол на терапевт, който следи и мониторира целият процес, контролира налягането и температурата на водата. Това позволява на едно хубаво изчистване без дискомфорт. Също така температурата на водата е хубаво да бъде най-близка до телесната, за да може да предпазим от спазми на дебелото черво, които могат да причинят съответно дискомфорт по време на процедурата. Като този циркулаторен процес се извършва няколко пъти по време на терапията и това ни осигурява едно изчистване на отпадните вещества, които се натрупват в дебелото черво, утайките, газове и остатъци от кръвносмилането. Процедурата трябва около половин час, като курсът е различен в зависимост от различните индикации, при които се използва. Средно между 3 и 5 терапии са необходими. Ефекти от колонхидротерапията. Естествено, на първо място подобрено храносмилане, редовен чревен транзит, намалява подуването и газовете. След терапията има едно усещане за лекота, за повишаване на енергията, изчистване на кожата, подобрена абсорбция на хранителни вещества и естествено това е част от всяка една детокс програма. Индикации, при които препоръчваме извършването на колонхидротерапии, естествено запек, затруднена дефекация, образуване на по-голямо количество газове в червата, подуване на корема, кожни проблеми, различни алергични състояния, автоинтоксикации, при хроничен колит, при дивертикули, при дисбактериоза, кандидоза, паразитни инфекции. Също така по-нестандартни индикации са хронична умора, главоборие, целулит или наднормено тегло. Както всяко нещо, и колонхидротерапията има своите противопоказания, или т.е. моменти, в които не се препоръчва да се извършва. Това са активни, остри възпалителни чревни заболявания, остро възпаление на хемороиди, кървящи такива, активен дивертикулит, скорошни коремни операции, бременност, сърдечна или бъбречна недостатъчност, както и неопластични заболявания на колона. И накрая ще адресирам и ще отговоря на най-често срещаните въпроси. На първия до някъде отговорих. Боли ли? Има ли дискомфорт? Отговорът е не, тъй като налягането е изключително ниско. По време на терапията се прилагат масажни техники, с които водата равномерно се разпределя по хода на дебелото черво. Температурата е съобразена с тази на тялото, така че да няма спазми на червото, които да причиняват болка и дискомфорт. Не е спа процедура, но определено е достатъчно комфортна за пациента. Отмиват ли за полезните бактерии? Не, няма как да стане това, тъй като бактериите не са част от изпражненията, не плуват свободно в червото, те са прикачени за лигавицата на червото, образуват един биофилм по повърхността му и няма как с вода да бъдат откъснати оттам и отмити. От друга страна, ние допълнително след изчистването на дебелото черво с колонхидротерапията вкарваме пробиотични щамове, които да заселят с правилната флора дебелото черво и да подпомогнат целият процес. Може ли да се използва като почистване преди фиброколоноскопия? Краткият отговор е не, или поне не самостоятелно, защото за фиброколоноскопия е необходимо едно изключително чисто черво, без утайки, без оцветявания, което не можем да изчистим до такава степен само с колонхидротерапията. Само с колонхидротерапия има едно оцветяване, което може да замаскира полипи или лезии, които са по повърхността на лигавицата и по време на колоноскопия да бъдат изпуснати. Също така, колонхидротерапията изчиства само дебелото черво, доколкото очистващите препарати, които се приемат преди колоноскопия, задвижват перисталтиката на целия гастроинтестинален тракт и го изчистват и в по-горните отдели. Тоест, колонхидротерапията може да бъде едно допълнение към почистването, но не и да се използва самостоятелно като такова.
Надявам се да съм ви убедила в ползите на колонхидротерапията и как тя се внедрява в един холистичен подход за детоксикация на тялото и въобще на съвременния човек. До скоро и бъдете здрави!